И здравейте хора, ние ще играем Austin Race 3D. Нека да започваме. Аз ще си избера моя любим цвят камион. Зеления и ще игра на ето тази писта. Но не мога на нея. Така че ще играем на тази писта. И отново сме най-отзад, както винаги. Защото това е все пак игра. И да видим на кое място ще успея. Аз минавам през водата и якото е, че няма да потънете. Има и нитро, ето отгоре пише нитро, но в момента нямам. Сега ще ви покажа откъде се събира. Ето такива колкото е това жълтото, аз не можах да го фана. Жалко, ще си завърша сигурно на четвърта позиция. Трета за сега. Ето, например, на това скокче го фанах. И цъкте. Ще да фана поне този. Не можах. Добре, няма нищо. Цъкте контрол и ви изпрашва напред. Така. Много малка преднинка. Не можах да скоча по скокчето. Поне това хванах. Така. Ау! И това беше брутално. Хора. Ето това има отдолу мап. Финиш е пред мене. Така сега ще дам малко нитро. И настигаме четвъртия. Четвърта позиция, като гледам за сега. Може и трета, имаме шанс. Ето трета позиция. Трета позиция, хора. Ано да завършим трети поне. Топ 3 ще се радвам на сми. Така. Трета позиция е... Next. Ще изиграем още състезания. С този камиона е... Не знам едно. Трябва да имам такива. Ха-ха. Ясно. Аз тук съм може, бе. Вай. Кое е по-готино сякаш. Обаче с този камион. С тази кола не е хич готино. Тука... Шит. Дай нитро! Тези отпред са готови хора. Ако се чудите, мен ми се е случвало вчера. Таковах с приятел си играх. И на това състезание и спратнахме в един сервер и играхме. Сега дам малко нитро. Така, първата обиколка. Завършихме. Аз съм на трета позиция. Даже и втора. Но много за малко. Вай, то се даде нитро сега. Нещо такова да.
Така. О, почти си го напълнихме. Има ли шанс за втора позиция? За първа? Но сме пред финиша. Можем. Не, втора. Добре, хора, втора позиция. Пак е по-добре от девичната четвърта позиция. Доста по-добре. Сега ще играя с този. Да видя колко ще... Дали ще успеем да завършим на втора или на някоя по-хубава позиция. Както виждате, за сега място се борим за трета и четвърта. Сега съм на трета позиция. Пред нас е с този с зеления камион. Докосваме се до втората позиция, хора, и отново сме си на нашата си трета позиция. Така вече този път хванах нитро. Трябва да се тренирам на тази игра, хора, защото Вау. Това не го бях забелязал, че на отстрани се движа по-бавно. То ми попарече. Така, този път фанах нитрото. Така. Втора позиция. Не ще дам нитро този път. И можем ли да стигнем на първа позиция? Можем ли, хора? Минаваме на първа позиция. Става напрегнато, хора. Напрегнато е. Този е след нас. Точно след нас. Във врата ни диша, хора. Не. Ще успеем ли? Хора, искайте ми палци. Пред финиша съм. Yes, бе! Yes! Yes, бе! Браво на нас. Сега ще играм червения камион. Yes! Така. Много яка игра. Нямам думи. Вау, тук малко по-така вече друса и е по-напрегнато. Там нитро. Трета позиция. Можем пак да се докопаме до първата. Нищо не се знае, обаче тук е много друса. Особено на тези работи. Просто е ужасяващо друсането. Пък и на толкова имаме такива има... Как да го нарека? Да, това не върна автоматик. Трябва да внимавате да не паднете, защото като мене ще сте на трета позиция. На четвърта.
мразя го това нещо. Имам пълно нитро. Пълно нитро. Така, поне достигнахме четвъртия, но вече той ни затмина. Така, респаун. Аз съм много зле в тази игра. Да, се тренираме хора. И искам още от сега ви кажа, нямам никакъв график за сега по колко клипа на ден снимам и на коя игра, просто на която игра ми се доснима. Така че ще се радвам и ви да гледате видеята. И да пишете в коментарите на кои игри да играя. Защото за мен това е много важно. Да... За мен е важно доста. Нямам какъв шанс да рестартираме още един път и ще я внимаваме. Тук понеже много друса и е брутално гадно. Особено като карате бързо и едвам за даържате контрол просто. А мене ми е много трудно. Ещ как друса просто артисьор е на тази класа просто брутални. Всякъде. Така че тук майче ще се наложи да ударя един респаун или нещо успее така. Така. Не знам кой е най-бързия камион, обаче не ме съмнява да е някой от тези. Иначе то си дига 100 и колко в час. Браво. Арбал обиколка. Минахме. Сега ще видим с нитрото колко вдига. 100. 100 и се максимум вдига. И да, хора. Радвам се за това нещо. Радвам се, че мога да вдигам по-развита скорост, обаче вижте как свъркнах, респаун направо. Така, да се респауна. И скоро хора ви обещавам да има ревю на моята нова клавиатура, която още не съм я купил, но скоро ще видите ревю. Поне тази година ще го видите.
И за последно ще вратим още едно. Като последно Кой? Това ли са само камионите? Това са само камионите. По първия камион същия. Окей, 100 камион. Тази писта. Вау, аз не имам за тази толкова тълчки. Тогава ще играем ето тази. Не. Ето тази писта. О, кучето ме заболя. И да, както казах, очаквайте ревю на новата клавиатура и на новите ми слушалки. Аз към место не трудавам. Shift се чудаш защо не ми такова. Не ми да, не е трудно, защото тук тия звуци са много рязки и са много гадни хора. Yes. И не, още не е момента за нитро. И сега е вече момента. Не! Шит! Така, втора позиция. Поне си взехме втората. Другите са плътно зад мене, викам хора. Имам абсолютно плътно зад мене. Така че сега втори завършвам първата обиколка. Обаче графиката на тази игра не е така. За мен е хубава, но ако беше малко по-реалистична, нямаше да е лошо. Но и пак така е якъде. Значи мръсен, долен гаден. Така. Сега да го втора позиция може да завършим. Нямаме шанс за първата. Втора позиция, хора. И това ще бъде от тази игра Monster Race 3D. Следващия клип ще е на Minecraft. Благодаря, че бяхте с мен. Абонирайте се, гледайте положителен вод за този клип и пишете в коментарите дали ви харесват поредица, която аз започнах. И честито на 2016 и чао!